Цигара? О, не пушиш. Забравих. Извинявай, грешка. Не защото ми е тъжно и тежко. Не си помисли, че страдам. Не бива. Просто тръгвай. Аз съм добре. Аз съм щастлива. Не вярваш. И какво от това? Кой си ти, че ще питаш? Хайде, махай се вече, отивай да скиташ. Аз не плача, не ставай смешен, откачаш. Дъжд вали, сумрак е, плаче, здрачат. Пепелник ли? Не искам. Твърде голям е рискът. Ако останем с него двама, ще кадим на дивана. Знаеш, мразя такива изцепки, миризми и сълзливи салфетки. Не искам в теб да се сгуша. Чуваш ли? Дойде ми до гуша. Остави ме сама да си пуша.